От време на време, всяко дете има период на истерия и демонстрира изискващо поведение. И докато това може да бъде много изнервящо, има много неща, които родителите могат да направят, за да се справят добре с ситуацията. Ето 5 съвета как да насърчавате позитивното поведение. Насочете вниманието на детето другаде. Ако детето започне да става неспокойно, предложете игра или друга интересна дейност, която да го забавлява. Опитайте да не реагирате. Игнорирайте поведението, което изисква детето да е център на внимание, като крещене, настояване, демонстрации или истерия. Ако отговорите или се поддадете на подобни поведения, детето ви ще вярва, че това поведение предизвиква вниманието ви и то ще получи това, което иска. Игнорирайте поведението, не детето. Когато детето се държи лошо, не му предоставяйте никакво внимание. Вместо това, опитайте да останете спокойни, като държите под око какво прави детето. Бъдете последователни. В началото, игнорирането на поведението на детето може да доведе до по-лоша реакция. Но опитайте да останете спокойни и да наблюдавате ситуацията. С времето, вашето дете ще научи, че лошото поведение вече не работи. Показвайте подкрепа. Детските истерии могат да бъдат стресиращи, но те са стресиращи и за детето. В момента, в който детето се успокои, включете го в някакво позитивно занятие. Можете да говорите за случилото се по-късно, но точно сега вашето дете се нуждае да бъде обичано и подкрепено. Да игнорирате поведението, което изисква внимание, не е лесно. Но ако сте търпеливи, това наистина ще проработи. Докато насърчавате позитивното поведение, не забравяйте да давате на детето си много позитивно внимание. Прекарването на качествено време заедно може да заздрави връзката дете-родител.